Трябва ви лепило течно, трябва ви също бурканче, трябва ви и вода с осветител или без, трябва ви и боракс от аптека и една малка чайна лъжичка. Започваме като взимаме лепилото, отваряме го и сега го изсипваме. Изсипвате колкото искате. Изсипете. Сега затворете лепилото и вземете боракса. Изсипете една лъжичка и после го прибавете към водата. Разбъркайте го да се разтвори. Разбъркайте го добре. Сега заради боракса това стана кафяво, нещо като кафяво и черно, защото използвахме чай. Използвахме чай вълшебник, за да се освети водата. Разбъркайте го хубаво. Сега вземете това, вземете водата и я изсипете. Ама малко малко. Не, просто лека по лека я изсипете и бъркайте. Бъркайте и се получава желирано. Бъркайте хубаво. После добавете още от водата с боракс. Разбъркайте пак. И става още по-желирано. Трябва да го разбъркате много добре, за да се получи. Да стане хубаво. Бъркайте, бъркайте. И бъркайте още. Вижте как става така желирано. Ето как започва да става леко по леко. Трябва да го разбъркате много добре. Трябва да добавите още боракс, ако ви лепка на
ръцете. Виждате, че е малко лепко. И да, оставихме го, сложихме и още малко боракс. И трябва да затворите капачката. Ето сега как е резултата от желето. Вече сте готови за игра и вече можете да се наслаждавате, за да си играете с желето си. Много е хубаво. Може да си го разтегнете, да си го намачкате. Можете да си играете с него както си поискате. Ето так можете да си го разтегнете. Колко е хубаво. Мирише на плодове и е много хубаво за игра. Завъртате го и го ставате за другия път. И сега, чао-чао!